Здравейте, приятели, и добре дошли в канала ми. Днес се намираме в Сливен, драматичен театър Сливен, и ще снимаме театрален влог. Аз специално пътувах от София до Сливен, за да гледам представлението. Представлението се казва Боряна, изключително интересно. Засягат се много теми, които особено в наши дни са така наболели и трябва да им се обърне внимание. Така че нямам търпение да видя какво се е получило. А на Денката, както и на всички останали актьори, им желая успех и късмет, защото само на премиерата ще са над 400 човека. Да, много се вълнувам. Това е дебютната ми роля. Ще играя Андрея в представлението Боряна с режисьор Петър Денчев. Трейлър на представлението. Това е Сливенския театър, изключително красив, както отвън, така и отвътре. Йей! И сега влизаме в театъра от главния вход. Тук е касата. Това е плаката на представлението. А това е програмата на есенния театрален салон. Какво става? Малко си малка. Вълнувате ли се преди представлението? Вълнувате ли се преди представлението? Първо съм красив, аз съм най-развълнуваната майка. Какво е усещането да гледаш сина си в представление? Не мога да го описвам. Просто толкова съм развълнувана от 2 дена. Първи дебют. Гордост. Момчета, за първи път ли ще гледате батко си? Да. После ще дадете оценка как се е справил. И вече влизаме.
Прекрасно представление, прекрасна актьорска игра. Аз все още не мога да изляза. Всичко беше просто уникално, актьорите са страхотни, Дени се разгърна страшно много, много е надградил. Виждам в него просто много талант, че първа много. Съжалявам, аз просто малко ми дойде в повече емоцията. Дени, страхотен си, Лело, успехи ти пожелавам, дерзай, просто велико представяне. Аз съм очарована много. Очаровани сме всички. Да, толкова силна игра на всички бездуми. актьори. И аз съм бездуми, Лело. Определено бездуми. Дени, дерзай, мамо, продължавай в същия дух. И аз съм с маската. И аз съм много очарована от целият състав на театъра, от всички актьори, които участват в това представление. И пожелавам на по-голяма висота да бъдат по-нататък. Не знам дали това е целият актьорски състав на театъра, защото най-вероятно има и други актьори. Но тази част от всички тези актьори, които аз лично видях, мога само да кажа адмирации, прекрасни. Всички са много добри. Всичко добро, лека вечер. Момчета, вие да кажете нещо. Каква оценка пишете на батко си? Беше много добре се представи. От 1 до 6? Колко? Браво! Благодаря ти, не го има талант благодарение на нея.